Здравейте, приятели! Тъй като сега зимата няма много какво да снимам и да ви показвам. И все пак, за да не ни забравяте, днес ще ви покажа някакви, може би, за някои глупости. Първия клип, който снимах, малко по-дълъг в този канал, беше свързан с Хази. Хази е нашето куче, каракачанка. Така, и там бях обяснявала, той принципно е много сладък, много добър за нас, нали? За всяка майка гарджето ѝ е най-сладко, има една приказка. За нас той е много сладък и много добър, само че той е териториално куче, свикнал е сам тук и като цяло не приема дори минаващи хора тук пред нас. И мислихме всякакви варианти какво да направим, за да не плаши хората, които минават тук. Тъй като той не е само куче, което застава до оградата и лае, за да плаши хората, а той захапва самите дъски. И по този начин хем има опасност да отслаби и да счупи дъските, хем пък плаши много хората, защото те си мислят, че ако излезе, той ще ги нападне и ще им навреди. Това аз не мога да гарантирам. Ние сме си възпитавали кучето добре, не сме го възпитавали да е зло. Въпреки че като захапе дъската и като започна да хвърчат лигите му навсякъде, изглежда малко наистина неадекватен и кой знае, хората ще си кажат какво е това куче. Сигурно и хората и те са някакви неадекватни тук стопаните му. Но напротив, просто кучето си е териториално, защитава си територията и по този начин си изкарва нервите, може би, като захапва тези дъски. А сега ще ви покажа на места как е изгризал дъските, т.е. самия захваща и тресе ограда. И по тази причина мислихме и взехме това, което направихме, поръчахме секунда сега, един електропастир. Ето в тази кутия е този електропастир. И сега Алекс ще го отвори и ще гледаме да го сложим днес. Ще опитаме да го сложим днес. Нали? Надявам се. За да видим дали ще бъде спрян Ханзи от захапването на дъските. Добре, нека да ви покажа точно как захапва и как отслабва по този начин дъските. Ето тук. Сега ще ви покажа. Ето вижте. Вижте тук. Ето тук е изгризал почти цялата дъска. Merry Christmas! Така, чакайте само да видя къде още беше. Ето тук. Също. Ей, Ханзи! И тук има пак двойна дъска, което между другото също е добър вариант и от двете страни да има. И отпред и отзад. Виждате ли как? Това е добър вариант, само че ще отиде много материал и е много работа. И ето тук захапва самата дъска и така я дъвче по някакъв начин. И ги отслабва ето тук. И сега плътно ще сложим електропастира до оградата. И по този начин се надяваме, да спрем тези му изблици. Защото той всъщност е едно наистина много добро куче, но тези състояния, в които изпада, ето тук секунда, вижте и тази колко е. Вижте, тази е много отслабена и затова тук има двойна дъска. И така, тук не знам дали ви показах. Аз ви споменах, че няма какво да ви показвам. Сега зимата малко по-обрано е от към работа тук. Ето тук аз мисля, че ви показах този венец на тази врата или не знам, не помня. Още имаме сняг, дори малко да е. Надяваме се за Коледа да има. Дават го да вали в събота. И така. Да видим дали мандарините, които бях хвърлила преди една седмица, са там. Тук е една тиква.
Още от миналия месец стоеше ми като декорация на време. Мандарините са си тук още. Значи не идват до тук. Или може би не обичат мандарини. Тук са си. Какво да направя? Да взема малко по-навътре в гората да ги хвърля. Да. Сега тая тиква. Тук малко по-насам ще дойда да я сложа. Някакви шипки влязох. Не, малко. Те може и от Ханзи да се плашат. Тук в ето това. Хоп! Хайде да видим. Тиквата там. Мандарините. Тях. Ще ги взема да ги нахвърлям. Тази още е доста хубаво. С хубаво качество. Твърда. Някъде по-натам. Да, се е склопва. Хайде тази натам. Вижте това кътче колко сладко стана. Колко коледно. Готови сме вече да посрещаме гости на 25, 26. Но така и времето да е хубаво. Най ще ми е готино да има сняг, обаче да е слънчево. Супер ще, ако стане така. Божа работа. Вижте, сега идвам на задната веранда и Алекс ми е сложил и другите пъзели. Отче сладко. Браво! Но, много готино. Много готино. Супер. Само тук някакви по-малки столчета трябва. Малки столчета. Да. Много готино. Супер. Аз тези от тази страна не помня, показвах ли ги от тази страна на къщата. Пак са пъзели. Аз обичам да редя. И когато са наредени, ми е жал да ги развалям. И с коледна тематика. Тази не е с коледна. Това е нещо... То малко не се вижда от светлината. Каминка, така има някаква препратка към нашата къщичка. Това е една коледна парзалка, ледена. Много е готино и създава така цвят. И всъщност тази стена плануваме да ни остане вътрешна после. По-нататъка. Така че те могат да си останат като декорация във вътрешната част след това на къщата. Супер! Браво на Алекс! Сега този стол ще го взема и ще го преместя пак отпред на верандата. И така. Ханзи? Ханзи? Ти добро куче ли си? Какво има сега? Стопанина тук на двора. Ето го нещо чу и е готов на разправия. Тази година така ни прави впечатление, че са се постарали малко повече да украсят селата, тъй като ние, идвайки към нашето село, което не е украсено, ние направихме някаква съвсем лека коледна декорацийка, който е попадал на нас, е виждал едно естествено борче. Просто му сложих малко играчки, сложих една коледна кутия, някакви панделки, просто е така да се създаде настроение на минаващите. Но като цяло в нашото село няма никаква украса.
То се води малко по, да речем, изолирано, силно казано, малко по-странично, но идвайки към нашото село, ние минаваме през 2-3 по-големи села, така близо до София говоря, и ни направи впечатление, че тази година, защото ние вече от 3-4 години този маршрут минаваме, миналата и по-миналата година не сме виждали. Тази година така украсата коледната е доста добра. Също така слагат и от тези дървените коледни къщички, които са. И може би ще има нещо като коледни базари тук по селата, което е чудесно. Това, например, на Западна Европа е масова практика да има такива базарчета, дори и по селата. Ако това нещо се направи, селата ще почне така да се позаселват, да се развиват. Не знам, нали, това не е и само като цяло, не е само отговорност и на общините, нали, винаги да очакваме нещо от някой. Също е и наша лична отговорност. Нищо не струва понякога. Понякога наистина е просто една лична отговорност човек да изкара, както се казва, една елхичка, да си поддържа чисто пред вкъщи. Лична отговорност е. Лична отговорност е да иска човек да му е красиво и спретнато, а не винаги да очаква нещо някой друг да му свърши. И така, радвам се така като видя, че някой прави нещо за облагородяването на селските райони най-вече. Не знам извън София как е, извън област София, дали тази година е така. Ако ни гледате от други населени места, пишете в коментарите във вашите села има ли украса, малко по-различна ли от миналата година, как ви се струва като цяло, вървим ли към по-добре или към по-зле селата. Много ми се иска селата да се облагородят, както е на Запад. Там просто и хората са някакси самите те искат да им е хубаво. А тук като че ли искаме да ни е мръсно. Не си чистят. Тук не искам да говоря, за да не обижа някой, защото не знам, нали, кой ни гледа, кой би попаднал, но просто забелязваме тук и наши съседи какви не си чистят пред тях. Наистина нямам думи, но не ми се коментира, за да не искам целенасочено да обиждам някой, защото много хора се оправдават със средства. Хора, не е само до средства, до желание да искате да ви е чисто и хубаво, а не само да ходиме в Европа или някъде по света и дахкаме, колко е красиво. Там хората сами си го правят. Наистина. Така си мисля. Докато правя вечерята. И така. Колко линии има на небето, виж. Какво казваш? Колко линии? Виж колко линии има на небето. Те кутии, ама обърни сега, ще кажат пак, че правим реклама. Никаква реклама не е това. Ох, скри го. Тези кутии, всъщност тя е една, само че вкъщи имам още 3-4. Идеята ми е за тези кутии. Картони кутии. Кутии, идеята ми е да им сложа целофани върху тях и да ги направя в формата на подаръчни кутии и да ги разхвърля около тези външните елхи. Да, затова са тези кутии. И сега тук имаме... Те са виждали тук хората това силно къщенце. Да, виждали са го. Ами дай да видим печката сега. Каква е печката? И да обясниш каква е тази печка. Дай телефона, защото тя няма се види, трябваше да снимам при това. То е принципно панел. То е панел. Да, точно. То е един панел, такъв ПВЦ с алуминиева рамка. 60 на 60. Инфрачервен.
Това му е тук управлението, дисплейчето, настройва се температурата, има също таймер, кога да включва да изключва, има си термостат, настроене, значи сега сме го сложили тук, нали, заради хидрофора, защото тя е изолирана къщичката, обаче стане ли студ, 1-2 дни влиза студа и вътре и става минус. Та е настроен на 5 градуса. И тук си имаме термометърче, което по принцип си стои. Настроене на 5 градуса и като падне на 5 градуса включва, затопля и съответно после изключва. И така, общо взето стандартна, нормална система на работа. Иначе интересно, немски уред. Дано да е така, нали? Етикетите си му беха на немски всичко. Made in Germany, ама ще видиме. За сега се представя добре. Ама ще видиме като стане големия студ. Хоп! Да видим сега. Аз не съм виждала. На снимка съм виждала и по разни това са полени. такива... Те се слагат на колчетата, бая сериозни винтове. Слагат се тия водачи на колчетата. Тези също тук. Това е въжето. Виж, че за крави си взел. Нема значение за крави, тя кравата е като реклама. Така, сега ще разуча кое какво що. Това са такива за съединяване, конекторчета. И това е тук самата, това са такива. Да, бе, иначе добре, всичко си е системата. Не, това зеленото какво е вътре? Да, точно. Но то къде ще се стои? Това си е вътре при хидрофора. То трябва всичко да е изолирано и да е на закрито. Аха. И оттам ще трябва... Значи това си е самия пастир, това е самата... Тока, който възпроизвежда. Машинка, да. То си има после схема на свързване. Ще Само, вида. че виж кабела е бял и тук си няма нищо, де той като ако е плътно към това. Няма значение. То... Не се съобразих. То не мога да искаш кабел от цвят, сигурно. Не знам, няма опция. Не. Няма опция за цвят кабел. И още взето това си му е тук адаптерчето, това е самия пастир, това е тук и такива какви интересни. Ти си по табелите. Да, съм по табелите. И това са тук разните джунджурийки. Принципно малко го караме така отгоре. Не имаме много... не правим някаква презентация такава, кой знае каква, ама са... Между другото може да заснеме процеса, защото пасилно ще е интересно на хората. Може би, ако така някой се интересува информативно. Но сега повече няма говоря нищо, защото трябва да разуча, да прочета, да видя пак кое какво е, що е. И вече като почнем да сглабяме, ще обяснявам. Сега това е интересно какво е. Аз знам какво е. Това са пръчките, които държат кабела. Какво може да е? Само, че ние решихме да не ги слагаме. Обаче те пък ако са някакъв проводник един вид. Не бе, това е, чакай бе. Това е за земителната шина. Аха. Това е... И гледа се чуда, значи това е... Това е по принцип... Това се казва шпилка. Мъжете би трябвало да знаят. В случая това е за земителната... Леко е кривичка, виж. Виж ли? Да. Това е за земителната шина. Е такова, ела да покажем. Аз сме показвали. Това там ли ти беше? Какво? Къде отиваме? На каква посока сме? Е. Аха.
Какво е това? Аз къде да знам Тук са ни какво заземени гледаме? панелите. Заземени са ни панелите. Ага. Тук. Та мисълта ми е, то принципно аз и на теб сега ти обяснявам, виж. Това е тук същото, набива се от земята и тук се връзва заземяването и да. В смисъл такъв, че и нашето там е... Нали. Иначе първия път панелите, помниш с къв кол ги беше? Къде го забива, отбива. Да. Много е красиво. Всякакви цветове има. Пак излизам да ви покажа. Вижте като огън е залеза. Даже не знам на телефона. Не се вижда изобщо така, както аз го виждам. Вижте. Тази вечер всякакви цветове минаха. Не, страшно красиво е. Ох.